И здравейте хора, аз съм BGBita с Данил Евтимов. Днес ще снимам втория клип на Skywars поредичката. Веднага след този клип най-вероятно ще снимам и PvP, малко аз да, PvP. Не съм от най-добрите на PvP, но ще ви се наложи малко да ме погледате. Освен ако не ми наспомните коментарите на тези, въпреки че надали ще има някой, който ми наспомня коментарите, защото не ме гледате. Добре. На този мап до сега не съм играл май не съм играл на този мап. Не, играл съм. Надявам се клиповете да не са с отвратително качество и за сега ще се опитвам да правя клиповете с по-добро качество и се опитвам да махна ето тази част тук по долните и отгорните страни, или да се науча да снимам на full size качество, не качество, ами на full screen, но още не знам как, не мога да намеря туториал, който да ми показва. Ако някой намери, моля да ми прати, ще бъда много благодарен. Снимам с Bandicam, ако не се вижда, ако не се вижда. Аре бе, няма ли да влезе последния, бе? Това няма го режа, бе. Добре, влезе. Дайте да видим какво ще ми се падне сега. Не чак толкова лоши неща, но не бих казал, че има много добри. Всъщност не бих казал, че изобщо добри, но това не пречи аз в момента да ръшна на топ пич, който май с бърнейки ли си ти пича? Пролики си няма да ръшна. Ще ръшна тук, в другия пич, който и той май с бърнейки, ама не ми пука. Ще видя. Вау! Добре, сега ще видим пичове и така нататък. Виждаме Алекс къде си. No, my friend. No, my friend. Run. Вах, колко съм злоб. Това няма го режа, но не сте го видяли, все пак. Няма да го режа, но не сте го видяли. Спек, motherfucker, спек. Добре. Тук умрех като животно, умрех като пълен олигофрен. Играта виновна. Не съм аз. Този мап е доста хубав. Този мап ми харесва. Това мап тук ще подчиняваме хората. Надявам се. Дали да напиша Say hi to YouTube. Така да си знаят хората. Да видим дали някой ще ви каже здрасти, хора. Някой дали ще ви каже здрасти. Сега да видим. Някой дали ще каже здрасти. Не, никой не казва здрасти. Пати гаднярите. Гадняри! Кажете здрасти, бе! Дайвше не се не види гаднярите. Кажете едно стрима на здрасти, бе! Някой дали върви към мен? И да върви не ми пъка! Защото аз съм мъж. Ноп! Аз съм олигофрен. Дай ми да отворя, бе! Между другото, дай ми да отворя, бе! Така, може да действа малко по-бързо, по възможно ще бъда много доволен. Така... искам си пусна това лаписче. Лаписче за мен. Искам ябълка. Дай ми ябълка. Дай ми стрелички. Стрелички, много хубави сте ми всички. Така, дай ми още стрелички. Диги! Така, дали мога да си сложа на хотбара това? Не искам тези. Къде мога да отида? Не мога да отида никъде. Рип. No, my friend. No, бъди добър човек. Не бе. Сериозно ли? Добре, окей. Няма проблем. Добре, няма проблем. Този сървър ще бъде много по-як, ако имаше едно нещо, което ще е буквално супер. Ако нямаше толкова много хора с кита, примерно Етония, там не е с кит. Окей, аз го харесах. Щом няма кит, мисля към него да го дръжна. Но сега ще видим. Дали има или няма кит, не съм много сигурен. Ще видим. Китовете може би се слагат след това, само с тип в инвентара. Но, дами и господа, започваме
изобщо не ме слушате. Аз съм говорен ли какви глупости. Не ме слушате. Оп! Не. Е така. Е така. О, това колко беше клъч. Това колко клъч беше. Това ще го бием. Ще бием. Мари. Някой... Още ли някой видях или... Добре, сега. Като черната сянка се измъквам. Тралалала. Никой не ме вижда. Аз съм невидим. Невидим съм, казах. Невидим. Добре, дай по-напред. Бързо. Тия съм се оглеждал като олигофрен, защото така... Дай напред. Оп. Черната сянка. Тралалала, черната сянка. Така, тук на този остров май нямаше никой. Нека, имало някой. И той е обрал всичко. И не остава за мен. Сълзичко. Добре, сега ще го бием. Не ме интересува. Също отмъстим за острова. Добре, то как може да не остави абсолютно нищо, бе? Как може такова нещо, бе? Добре, сета хора, това не сте го видели. Не сте го видели. На това мапа имам чувство, че пък ще ме къцат. Също видим. Набелязвам си някой без кит, т.е. кит. Там не виждам никой, там също не виждам. Чудех се дали да започнем нова поредица, т.е. да направя толкова скоро след като почнах тази, т.е. след като почнах изобщо канала си, ако трябва да сме честни, но... да видим. Най-вероятно ще му скоча това на веждите. Ще ти скоча на веждите. Ти с бълники ли си? Не си с бълники. Също ще ти гледам. Влизам ти! Добре, окей. Таман си мислех, че той ще му убие и се бях отчал от живота си. Таман си казах, че той ще му убие и се бях отчал от живота си. Буквално се бях отчал от скъпения си живот. Но живота ми е много хубав. Мале, чуда се какви ги дрънкам. Какво правя с живота си? Добре. Бате, вие води ли сте? Как може ми да дадете това чак? Троица. Искам блокове на хората, искам такова. Нещо друго искам ли? Не искам. Добре. Бягам. Някого да видя. Някого. Нещо. Seriously? Seriously? Абе, казах ти да сложиш блок, бе. Добре. Много мраза така. Не сте го видяли. Невероятно ще го едитна. Капа. Не пипна. Много мраза някой като си едитна на част от друга. Много мраза така. Така. Какво? Окей. Току-що някой ме ланшотна. Окей, току-що някой ме ланшотна. Чувствам се като пълнен ретард. Ето ще го изнеса веднага. След това ти с... И е той. Двамата сте мои. Така, сега ви изнасям... От упор! Стига ме стреля, бе! Не ми биеш демидж. Маршалак. Сега ще пръсна аз. Обещавам ти. Задето се опита да ме убиеш. Сега ще пръсна. What? Ох. Не дей. Ау. Добре. Това най-го мразя. Ето Никичи. Бати олигофрена. Как може да... Бате, това не е честно. Този сервер става супер много pay to win. Забелязвам аз. Което много почва да ме дразни. А клипа вече става доста голям. Ми се струва, нали, доста за моите, според мен,
възможности, т.е. аз мога и още да снимам. И най-вероятно този клип ще го направя малко по-дълъг, не заради друга, защото защо не, като мога, що да не го направя. Така служи тази каска. И се огледай се, Дани, внимателно, Дани. Ако уметна ето там. О, пропервата виждаме ние тук. Дами и господа, така, brain fart, окей. Дами и господа, видяхме тук проперлата на Дани Велики. Капа. Проперла. Нека да пратете смс-че на номер еди кой си, за да помогнете на Дани Велики. Аз преси мисля, че е нещо повече. No, my friend, сериозно ли? Аз ще съм убия, няма ми получиш нещо. Това е... Окей, сега ще снимам още на ние. Много тъпо се получава. Аз нямам ли също? Снимам, добре, не съм по-добре. Това мап е... Доста X-Men за това е 1, 2, 4, 5, може би, 1, 2, 1, 2, не знам, дами и господа, но за мен този днешен епизод мисля, че днес трябва да спечеля. Мисля, че този път трябва задължително да спечеля. Ако този път не спечеля, се провъзгласявам за най-големия фъктарт на планетата Земя. Най-големия фъктарт. Наистина фъктарт, просто е така фъктарт. Ще се провъзглася за най-големия фъктарт на планетата. Дай ми protection, добре, дай ми power. Power казах. Добре, power, супер. Любов за теб игра. Веднъж аз да кажа, че обичам играта. Защото тая игра е толкова нечестна към мен, толкова много пъти, че просто... Аз ще хапна една ябълка тук. Ето така. Как е умрял някой толкова рано? Ооо, холи снайп! Какво наблюдавах аз току-що? Добре. Значи аз май ще бъда принуден да почакам тук, защото... No, my friend! Падни! Абе! Тигнахте, бе! Като съм те тигнал, ще умреш. Нямам блокове. Окей, влизам. Нахъсвам се. Дани просто ми вика. Нахъсвам се. Ръш. Но! Пари! Ей, Периньо! Fuck you, my friend! Аха, давай ми стрелички. Браво, науче. Давай ми стрелички. Ах, нямах това предвид. Тинга. Искам тинга. Абе, искам да чуя тинга, бе. Да ти се не види. Дай ми хелта. Да, бързо трябва да ръшна аз, докато още не гледа. Защото той мисля, че вече е твърде много краса да му си позволя да го убия. Нали, я бъде изи да го убия. Сега ще видим. Дай ми блокове. Умри, на малко си, умри, yes! Сега ще бягам. Диги. Не, искам и другите последни нещица. Дай ми ги. Добре, кой събира такива глупости? Някой да ми каже. Сега мисля, че ми е време да ръмна.
Не знам към кого ходя, но май към противника. Тоест към единствения цялен човечец. Не към него, добре. Стрелят като взеха нещо. Не съм взел. Сега да енчантна. Но, my friend! Но! Добре, приятели, това беше за този епизод. Чувствам се засрамен. Но това не сте го видяли. Това не се случва. Не съм го качил на тук. Но, никакъв шанс.